на театъра като държавен институт точно Емил Кюстебеков. Всички му гласуват доверие, защото е доказан професионалист. На първо място трябва да кажа за големия човек и за големия директор Емил Кюстебеков. Също и за неговата съпруга Марина Кюстебекова. Това беше едно изключително семейство театрали, които много рядко се срещат в наши дни сега. Това бяха хора, които живееха само с театъра и за театъра. 2 години, едни от най-щастливите ми години, творчески, защото първо попаднах на изключителна атмосфера в самия град. Хората обожаваха театъра, живееха с театъра. И това бяха премиерите и всички представления едни страхотни празници за мене. Освен това, там се срещнах с много интересни режисьори. На първо място Любен Гройс, Асен Шопов. В състава, освен доайените, идват младите Николай Калчев и Милена Атанасова и веднага влизат в разпределение във всяка есенна вечер. Следват по 6 успешни постановки на сезон. Сред тях, разбира се, ще откроим суперпродукцията «Калоян» на актьора-режисьор Мирослав Миндов с гастрол на именитата Ирина Тасева. След като поставих «Калоян» в Ловеч и в Народния театър, след успех на постановката, аз бях поканен от директора на Ямболския театър Кюстебеков да поставя «Калоян». Атмосферата тогава в театъра беше много добре. Освен това, театъра имаше добре комплектуван екип. Самият Кюстебеков беше чудесен актьор и невероятен директор. Много културен, голям организатор. И в театъра беше събрал, така да се каже, най-добрите. И още «Врагове» на Горки, режисьор Иван Иванов с гастрол на Катя Захирева. «Апетит за череши», режисьор Жени Божинова. За първи път в страната се появява и тъй наречената движенческа постановка на Маклена Граса, режисьор Ганчо Керечев. Най-големият триумф на театъра беше «Коварство и любов» на Асен Шопов, с която гостувахме в София. Първо излизане на театъра беше на софийска сцена, което също беше доста драматично. Точно преди да отидем, имаше партиен конгрес, в чест на който правеха 10-дневка. И цели 10 дена столицата беше пълна с постановки, посветени на партията. А Асен Шопов беше изгонен от военния театър с забрана да работи на територията на столицата. И като отидах в Бургас и му казах, че тъй ще отиваме в София, той вика, не, в никакъв случай на мен ми е забранено да работя на територията на София. Викам, чакай бе, Ямбол не е София, бе, не е територия. Той дълго време упорства и даже в последния момент ми прати едно писмо, което съм го цитирал. Приятелю, ако нещо се случи с мен, ще се застрелям и ще пиша, че ти си виновен. И разбира се, емблематичната 12-та нощ на Любен Гройс. Голямото събитие, което смятам и за събитие в моя живот. Пристигането на Любен Гройс и поставянето на 12-та нощ. Даже аз мисля, че ямболската постановка на 12-та нощ беше, може би трябвало да се провери това, може би беше първата постановка в страната, направена по преводите на Валери Петров. Така ли е? Радвам се, защото Любен страшно много се вълнуваше от този текст. Всички ние знаем, че Любен Гройс беше голям шекспировед.
Той четеше Шекспир различно и страшно задълбочено. Общуването с хора като Любен Гройсик, като Румяна Мартон, си беше празник. Хубаво беше. Но най-интересното беше, че всички подходиха с огромна отговорност и никой не искаше просто и така да бъде халтура или нещо, което, нали, сега временно дошъл режисьор от София и с това си замени и така и спектакъл след това. Именно умението да създадеш атмосфера и да създадеш във всички, абсолютно във всички, не само в актьорския състав, в осветители, в реквизитори, в гримьори, в сценични работници, че създаваш нещо невероятно красиво, нещо ново, нещо различно, нещо, което е необходимо, нещо, което е добро. Това е просто, това е талант, който малцина го имат. Не бива да пропускаме и сътрудничеството с художници като Коко Радев, Тодор Станилов, Добромир Петров, Костадин Отонов и създаването на първия театрален плакат на Иван Газдов за приказка за кълпаците от Панчо Панчев. Иначе съм работил по-късно, успях да направя няколко, според мен, уникални произведения, като цели книги с рисунки, програми за постановки, от които аз съм отделил няколко. Тук първата, мисля, че беше 85-та, сезон 85-86 година. Големия род от Маргарит Минков. По-нататък, разбира се, работата стана много сериозна и аз участвах като един член, едва ли не, на колектива вътре в театъра. Впечатлението беше покъртително и странно, защото за да ги нарисувам тези герои с физическата им достоверност, това са шаржове на самите артисти. Аз трябваше да присъствам от самото начало. Самото начало не знаех тогава, че ставало на маса. И влизам вътре в тази огромна горе зала, някъде, където се движиха тези първи обсъждания и разработки на маса. Сядат всички край масата, аз в един ъгъл започвам да ги рисувам в различни положения и изведнъж един от артистите изкрещава. И аз бях блокиран абсолютно, докато разбира, че това вече те са влязли, така се каже, в някаква роля. Но на маса това е покъртително. Книжката от сезон 86-87 година Дун до Мароя, великата постановка, която е играна колко века, не знам, която се нае да направи Слави Шкаров. Там представленията вече на сцена бяха много очарователни, защото движението беше много странно, спомням си. Имаше разнасяне на герои на гръб, ето тук е нарисувано. Един от героите изнасяше друг на гръб. И ако два пъти го репетираш на ден, няма да имаш сили. После беше много сложно и му казаха: Слави, защо трябва да го изнасяш? Не, ще го изнасяш, казва това. Стартът, който Емил Кюстебеков дава на новото начало, основите на истинския съвременен театър, които той полага, не остават незабелязани. Затова и през следващите сезони се престрашават да поставят и други силни имена в родната режисура. Николай Люцканов прави своя Езоп, а Енчо Халачев всичко в градината на Едуард Олби с гастроли на Андрей Чапразов и Любомир Кавакчиев. Уважаема публика, всички знаем, че успехът на един театър е резултат от синхрона между добър творчески и технически състав, на добра драматургия и реклама и, разбира се, с отлична администрация. Знаем. Затова нека не ни се обижда някой от тези съставни части, когато в името на цялото прескочим някоя друга година, за да посочим отново успехите. 1974 година. Пети национален преглед на българската драма и театър. Така обичаната от всички мама Катя Тодорова получава трета награда за ролята си в Майка на всички от Георги Караславов, режисьор Евгений Генов. Имала съм щастлива съдба като актриса. Бях най-напред, започнах в Асеновград, аз съм оттам. Да. В Асеновград при Тачо Танев, той е режисьор, беше в Пловдивския театър.
След това отидах в Пазарджик при Николай Фол. И от Пазарджик дойдох тук. Първият директор беше Димитър Керанов. И когато съкратиха театрите, затвориха театрите, 4 сезона бях в Сливинския театър. И когато започнаха вече 5-я сезон, не можех да търпя, защото нямах там квартира, не исках. Пътувах непрекъснато, всеки ден, отиване и връщане. И си додах в Ямбол. И като додах, откриха театъра. 6 години по-късно Груди Кадиев е с награда за Циганов във Варвари, а 1981 получава званието заслужил артист за същата роля. Директор на театъра вече е Георги Икономов. Още едно от краягълните имена в изграждането на българския театър. Бях поканена от Георги Икономов, лека му памет. За съжаление, в така наречените спомени, както казахте преди малко, много от хората отсъстват, но мисля, че по някакъв начин са с нас, когато говорим за тях. Защото, нали, казват, че името трябва да се споменава, за да бъде човека при нас. И да го спомняме с добро. Но беше много хубаво, защото много се разбирахме. Много весело беше с Жоро Икономов, който е един така интелигентен човек, един човек, който първо обича артистите, нещо, което е много важно за един театър, и пожелавам на следващите директори на този театър да си обичат хората, с които работят. Второ, много държеше на нас, репертуара беше хубав, хората бяха доволни в града от всичко това, което играехме и показвахме. В случая аз ще кажа, че Жоро Икономов беше моят най-добър директор, с извинение, нали, за... Ако някой се чувства обида, моля да бъде извинена, защото той беше администратор със сърце. Това е много рядка птица в театъра. Той беше човек, в който отива на генерална репетиция, нали, и в неговите очи има възторг или страдание. Въобще той започва да живее живота на образите, които гледа. Ето такъв човек беше той. На него му дремеше какво става. Когато нещо беше добро, той изпитваше гордост и радост и в очите му имаше едно такова... виждате ли какво правят моите хора? И искам нещо друго да кажа. Ние не бяхме, младите говоря, които отидохме, празно привилегировани там, но ние се чувствахме специални. Може би защото работихме доста. Там бяха първите ни срещи с Руси Карабалиев, с Николай Люцканов, също светла му памет. Така с хора, които на нещо те научат. Там разбрахме какво значи думата, изречението репетиция, любов моя. И това се дължеше на Жоро. Младите актьори, задължени по разпределение да заминат някъде, не се интересуват от никакви други критерии, като разстояние, жилища, състав, дори публика, а задават единствения сакрален въпрос. Кой е директор там? Жоро Икономов. Заради него в театъра се изсипват на 2 пъти групи от млади артисти. През 1978 и 1979 година Иванка Киркелова, Мария Статулова, Добринка Гецова, Валери Сегменски, Колю Пехливанов, Андрей Турлаков, Владимир Николов и Николай Вълканов. А през 1984 по негова покана пристигат от Витис Добрин Стоянов, Емил Хартарски, Дечко Чунтов, Михаил Лазаров, Диана Радева, Адриана Андреева, а по-късно Ойлер Стоянов и Костадинка Шошева. За неговите 6 години в театъра гостуват редица безкрайно различни режисьори. Не само Николай Люцканов и Енчо Халачев, но и Илия Добрев и Юлия Огнянова тогава правят свои постановки тук. Театърът мисли мащабно и не се страхува да експериментира. Затова идва заслуженото признание, многото отличие за постановката и сътвори Ръка Георгиева на 7-я театрален преглед на българската драма и театър. Първа награда за режисура на Руси Карабалиев, първа награда за мъжка роля на Стан Михайлов, награда за музикално оформление на Христо Вълчанов и не на последно място награда за сценичната група. Наистина, подобни признания не бива да остават на последно място. За техническия персонал на Ямболския театър думите трябва да са винаги тук някъде, около наградите.
защото през 60-те години професионален театър всички, които са минали през тези служби, освен че са се доказали като професионалисти, са осъзнавали дълбоко съпричастността си към създаването на едно представление. Любов, всеотдайност и огромно благородство цари в душите на тези хора, защото в повечето случаи те остават встрани от похвалите, незабелязани, а без техния професионализъм нещата просто не се случват. Спомена ми от Ямбол е великолепен. Театърът е красив. Тя е една хубава постройка, нали? Стара, хубава. И хората. Хората много приветливи. Значи Ганка е още там. Там е, да, там работи. Много приятна Ганка беше. А тая Станка се казваше градове, тя плетеше. Имам от нея много хубави плетени работи в София. Добрата традиция продължава и след напускането на Георги Икономов, защото след себе си той оставя стабилна трупа от млади актьори, режисьори и сценографи. За амбициозния екип голямата сцена вече не е достатъчна. Премиери излизат на камерна сцена, в Младежкия дом и в Дома на Народната армия. А на 8-я национален преглед на българската драма и театър през 1989 година за районна болница на Руси Карабалиев отново има признание. Алеша Бехар е отличен с 2-ра награда за мъжка роля, а Даниела Райчевска с 3-та за женска. Зачестяват и актьорските гастроли. Стоянка Мутафова гостува 3 поредни години, най-напред в Госпожа министершата през 1978. Работата стана добре. Хубава стана пиесата. Много хубаво представление стана. Той направи така с мерак постановката. И аз се играх с много голяма любов. И имаше много добри артисти. Аз не знам сега кои са там. Сменени всичките. Но всичките бяха много добри, с които играх. Помня. Митко Карагьозов, не знам дали го знаеш ти. Много добър провинциален артист. Чудесен, един хубав мъж, такъв висок строен. Той играеше Войчо Васов. Така хубаво играеше, толкова хубаво. Викам, ти си много надарен, бе. Надарен съм, викам, е така. Съдбата ми такава. Една имаше Петрана Флорова, тя играеше. Там ли още? Тя игра с Логинчето, ма знаете ли колко хубаво игра? Тя направи център. Като разкриви едни чехли, като направи една шанта, како завеяна, че чак ми се приигра тая роля. Толкова хубаво направи тази роля. И с много голям мерак играх с тези хора. Всичките са пред очите ми. Вече аз на някои забравих, на повечето забравих имената. Но много хубав състав беше. Много хубав състав. И те обичаха театъра, играеха с любов и бяха професионалисти. После с Иванка Димитрова в Последен срок на Разпутин и година по-късно в Свекърва. Георги Парцалев в Смъртта на председателя на Домсъвета на Иво Брешан. Татяна Лолова в Няма да платим на Дарио Фо. И толкова беше щуро това и хубаво това предложение, че аз го приех. Странното и смешното и хубавото беше, но разбрах, че предаването не е посветено на мен, а е посветено на Ямболския театър, на неговата история, на неговия живот. Но аз успях да си намеря тефтера от 1984 година и там съм написала по дати. А преди да намеря тефтера, аз си направих един списък с кои хора съм участвала. Трябва да ви кажа, че помня всички. Яйде да речем да кажа за Диди. Диди Асенова е секретарката на Ямболския театър. Толкова нежност и доброта съм получила от нея. Или да кажа как идваше в хотел Тунджа. И аз казах, че това е най-хубавия хотел. Не е верно. Обаче тогава го чувствах така. И винаги като отида, исках да имам такава ъглова стая. Защото от ъгловите стаи, особено тия към Тунджа, се виждаше Тунджа и част от града. И след това пък като ходих от Тунджа през центъра и отивах до театъра, просто бях не на себе си. В сезон 1984-85 за пръв път идва и Недялко Йорданов. По това време директор на Бургаския